Здравейте! Тема в днешното ревю е Ктулху с Боро танка си Дайвър. Дайвър РБА. Идва в ето тази опаковка. И тук виждаме логото на Ктулху. Книжка с описание къде и какво има вътре и кои са елементите. Резервни части като оринги, тапичка, винчета, отвърка, всички необходими резервни части и самия комплект, от който вадим Ктулху Дайвър РБА. Какво представлява този боротанк? Много боротанкови се навъдиха. Този боротанк лично за мен е така интересен, защото има няколко характерни особености. Най-напред да ви разкажа малко за боротанковете, преди да погледнем и комплектацията. Значи, има боротанкове, които са универсални. Това е универсален танк за бороизпарител и вътре може да се сложи всякакъв съвместим с боротанка, нали, инсърт, да го нарека така, вътрешност. Така, това са съвместимите неща. Както виждате, боротанковете са стандартни и в тях се слагат стандартни неща. Но много от производителите произвеждат и нестандартни танкове. Ето още един танк. Това отново е на Ктулху, в който не може да се сложи друг инсърт, освен този, който виждате. Несъвместим е по размери. Така, но отново е с тапичка за зареждане. Друг такъв подобен танк, това е Пулс, който отново не е стандартен като разположение, като габарити и така нататък. Вярно, изпълняват се някои специфични условия и изисквания на производителя, но танка не е съвместим. При този танк обаче са възможни и двата варианта. Нека да видим най-напред комплектацията, какво има в нея. Така, в комплектацията има сменяеми рестриктори. Три броя и един вътре 4. Това са размерите 1, 1,5, 1,4, 1,8. Рестриктори, които се сменят отдолу. Виждате отворите, виждате и това, което е тук с една отвърка. Ще ви покажа как, защото ще сменя единия рестриктор. Друго, какво е интересно, имаме втора изпарителна камера. След малко ще ви ги покажа и двете изпарителни камери, какво представляват. И последното, но много важно, това е преходник или по-скоро паровод за боро. И ще ви покажа какво имам предвид. Нека да разгледаме едно по едно нещата, най-напред какво представлява самия танк. Така, PCTG корпус с обем от 4 мл. Стандартен общо взето размер за бороустройство. Ето един стандартен боротанк. Виждате, че нивата са подобни, но все пак има разлика река в размера. Така, отварянето, разбира се, е много лесно. Най-напред да ви покажа откъде влиза въздуха. Въздуха влиза тук през две места.
Това е едното и от тук, от тази страна и отпред през този отвор. Ето ги и отворите за проникване на въздуха към нагревателя. Така, на корпуса имаме тапичка, която е с доста добър тънкия дропер влиза добре, но дебелия дропер според мен няма да влезе. Така, тапичка имаме резервна в комплекта с резервните части. Ето е тук вътре. Ето е тапичката. Така че може да бъдете спокойно, това нещо няма да се скъса. Така, разглобяването, разбира се, е със смахането. Тази гумичка пак има в резервните части и сваряме изпарителя. Така, тук какво имаме друго? Имаме паровод. Този паровод е еднакъв с другия паровод, но както виждате, те не са еднакви. Като отвор да, но като разположение не. Това е защото тук има ръб и няма как да прескочи през този танк. Докато този съвсем спокойно си минава. Това е целта на мероприятието. Разбира се, и двата паровода пасват добре тук по един и същи начин, и този, и този. И като дължина те са абсолютно еднакви. Ето го виждате като размер. Еднакви. Така. Тук имаме, както казах, подаване на въздуха долно, резба, която може да закрепим без преходник, тя е стандартна, и да продължаваме да разглобяваме нататък. Така, изпарителна камера. Две са изпарителните камери, както казах, като височината обща, разбира се, се запазва. Но каква е разликата вътре? Разликата е в обема. Виждате двата обема. Тук е малко по-голям, а тук обема е съвсем малък. Доста по-малък обема. Така, казват, че супер купола, по-голямата, е за силен удар и вкус. Сега докъде, до каква степен, просто нямам идея. Иначе, като отвори, тези отвори са еднакви. Тук отвор е от 4 мм, а отвора на самия паровод също е 4 мм. Типично МТЛ-ски неща, за което съответстват и рестрикторите. Рестрикторите, повтарям, са 1, 1,2, 1,4, 1,8. Така, да продължаваме нататъка база. Базата е, както всички Boro девайси, съвсем елементарно направена. Въздух, който се подава през рестриктора, и това е всъщност самия рестриктор. Два винта, които са много големи. Този размер тук е от порядъка на 3,5 мм. И разстояние между двата държача от порядъка на 5 мм. Сега не съветвам никой да сяга тук нагревател на Fit 3. Fit 2,5 е съвсем достатъчно. Така, големите винтове се развиват много лесно с съвсем голяма и обикновена отверка. Отверка имате и в комплекта. Така, подаване на течност. Подаването на течност става с тези две втулки, които са тук, които излизат тук отдолу. Ако забелязвате, тук има един маншет, който ако го дръпнем и извадим,
И който няма ногти, и така се мъчи. Ако го дръпнем и извадим, виждаме и двете втулки за течност. Тези втулки не са големи, това са две от порядъка на 2 мм. А този маншет отдолу служи, когато се сложи тук и се натисне, ако разбира се успеем да го вкараме както трябва, ето го сагаме и се натиска, и тук отдолу остава съвсем малък процеп за проникване на течността. Все пак течността трябва да влезе отдолу и малко да се навдигне, за да стигне до отворите. Ето, показвам още веднъж. Виждате, има малко разстояние тук между отворите. Все пак трябва да има малко течност, която да стигне поне до тук, и от тук течността се качва сама нагоре. Сега, знам, че много хора не са привърженици на този тип зареждане с течност. Течността отива нагоре, някой му казват самотек, разбира се, има си съвсем научно име на това нещо, казва се капилярен ефект. Не знам какво ще и какъв куш ще извади все пак това нещо, но, както се казва, дължи сме да опитаме. Така, видяхте как стои тук. Сега сагаме танка, сагаме удължителя за бороустройствата, и монтираме целият този механизъм тук в един стандартен боротанк. Сагаме и натискаме долу. И сагаме и натискаме тук. Зареждането с течност е сега, след което се затваря боротанк. Ето ви един боротанк, който по нищо не се отличава от стандартен друг боротанк. Ето, пасва напълно. Сега, пише, че обема тук е отново 4 мл. Аз мисля, че заради този детайл, който е махнат, тук е според мен 4,5 или 5, но да не бъдем съвсем крайни. Това, което остава сега, е да направим един сетъп. Ще смена рестриктора с такъв от 1,2 мм, защото дава малко повече пара. Аз обичам малко по-свободен МТЛ. Устройството, което ще използваме, разбира се, е на Cthulhu. Показвал съм ви го, имам ревю за него. Ето, в това IO ще сложа боротанка, когато стане готов. Така, да започваме.
Ето ни и за пробите. Ето я и настройката. Ето го и картриджа. Затваряме и правим проба. Така, какво мога да кажа? Значи най-напред за вкуса. Вкуса по мое възприятие е среден. От среден до добър. Не се е разработил още самия сетъп, а и течността, която използваме, е съвсем пресна. Но вкус има. Вкус има, не е уау, но е добър. Това, което мога да кажа за този Borotank, е това, че е много МТЛ-ски, така да го нарека. В смисъл, много е стегнат. Ето е в момента, дори с рестриктор от 1,2 мм тук в сетъпа, усещането ми е по-стегнато, отколкото при други изпарители с рестриктор 1,2. По-стегнато така, по-плотно. Така че си мисля, че за да докараме любимия ми така между RDL и MTL вкус, трябва да сложа вече 1,4. Но при рестриктор от 1 мм вкуса ще е също така хубав, но много стегнат. Което определено насочва този Borotank към любителите на стегнатите бузи. Съвсем определено. Има удар, има и вкус. Пак казвам, вкуса не е уау. Така, какво мога да кажа за Borotank Diver на Cthulhu? Най-напред опитали се да направят нещо, което е дори в малките си размери съвместимо. С две изпарителни камери и с приставка за Borotank. Така че, какъвто и Borotank да хванете, с тази приставка тук всичко се съчетава. Малката изпарителна камера не съм я пробвал. Би трябвало да изкара още по-силен удар. Според мен, защото е по-малка, въпреки че по-голямата изпарителна камера на мен малко повече ми харесва, заради възможността за образуване на повече пара. Но ако искате много вкус и много стегната дръпка, препоръчвам ви да ползвате този сетъп. Забелязвате, че и паровода е малък, това са 4,1 мм, които този размер много рядко се среща. Общо са 4,3, 4,5, 4,6, така нататък. Тук имаме размер от 4 мм, което предразполага за МТЛ-ско усещане, така хубаво и стегнато. Така, това е всичко за мен, за поредното произведение на Cthulhu Diver RBA от мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!